Много позитивно е чувството да знаеш, че някой в твоето семейство е бил някой. Бил той дори, например, най-успешният селянин в малкото селце с най-голямата продукция на дини или на нещо, или пък постигнал нещо друго. Когато, например, аз разбрах, че един от моите прадеди, Любен Божков, е бил директор на БДЖ и че по неговата епоха се е наричала златната епоха на БДЖ и че са се сверявали часовниците спрямо това, когато минава влака. Лично усетих натоварен бях от това да, може би, да съм човек, който се държи достойно в обществото. Млад човек с прекалено дълго коса и кожено якене му пука какво си мислят за него. Грешна преценка. Иво се занимава с социални програми, ангажирани с проблемите на обществото, а кандидатства за големия избор, именно за да се научи как да пленява хората. Реших да кандидатствам, защото исках да се обиграя, за да мога да си изявявам темите пред камера. Един пример за президента Митеран, който говори на неразбираем език. Затова един специалист докарва една баба от френско село и му казва, докато тази баба не разбере за какво става новата промяна в закона, значи тази промяна не важи. Така че важно е в политиката, мисля, че и аз съм убеден в това, че трябва да се използва език подходящ. Френската история идва от факта, че Иво завършва политология в Париж, след като е прекарал почти целия си съзнателен живот в чужбина. Истината е, че когато завърших, можех да остана да се развивам, нали, в чужбина или да дойда тук. И факта е, че познавах една българка, която според мен е наистина, където и да съм бил, българките са най-красивите момичета. Шерше ле фам. В завръщането на Иво е намесена жена, но дали ще се задържи задълго тук, предстои да разберем от големия избор.